на церемонията по награждаването на победителите, връчването на златните медали и Купата на България на нейния носител за 2013 година, отборът на ПФК Берое, град Стара Загора. Националната футболна лига Стефан Капрало ще връчи Купата на България на отбора победител в нашия финален матч за Берое Стара Загора.
след това със микрофон с микрофон. Поздравяйте! Поздравяйте!